Решението за разкриване на филиал на детска млечна кухня в село Горно Черковище е във връзка с постъпило искане от кмета на селото и желаещи майки на деца до 3 годишна възраст от населеното място, които искат да ползват услугите на кухнята. Има постъпило искане от кмета на селото и желаещи майки, които искат да ползват услугите на детска млечна кухня. И тъй като там няма разкрит филиал, процедурата изисква първо решение на Общински съвет и осигуряване на подходящо помещение, което вече е направено. Самата кухня има капацитета да поддържа още един филиал, така че просто разкриваме този филиал за удобство на всички млади родители в населеното място. Заедно с разкриването на филиал на детска млечна кухня, кметството на Горно Черковище работи по съвместен проект със Сдружение Бъдеще за децата – Шанс за всяко дете, който е насочен към децата до 6 години и техните семейства. За целите на проекта, Община Казанлък е предоставила специално помещение, което е с обща площ от близо 23 квадратни метра и се намира в бившата детска ясла на селото. Мисля, че най-нормалното е всеки се радва на децата, на нашето бъдеще. И ние пострадахме преди година и половина-две, нямаме ясла, но моята мечта винаги е било това нещо да се промени. Децата трябва да си имат кътче, където да бъдат обгрижвани, където да играят, където да се отпускат, където да създават социалните си контакти още от сега. И една такава моя идея наистина беше прегърната от госпожа Гинева. И когато разбрах, че имаме възможност все пак това нещо да се реализира, ние също ги потърсихме и се получи едно чудесно съвместно сътрудничество. Тук е най-добрата, най-хубавата, прекрасна библиотека от играчки. Аз съм на 50 и няколко години, но за първи път видях и се насладих на такава библиотека. С иновациите, с подготвения персонал, с обгрижването. Това е нещо чудесно, което никога не е имало в селото. Използвам случая да благодаря на целия екип и на госпожа Гюрова, разбира се, на майките. Те го оценяват. Тук изучават, нали, с това отглеждане на децата си и контролиране, и възпитание, и всячески, нали, се включват. Тук изучават и готварство, изучават шевици, припомнят се нашата история, която е от единствения почетен гражданин на село Горно Черковище, господин Георги Матанов. Тук има живот. Идваме първо, защото много ни харесва. Има страшно много играчки. Другото е, че иска моето дете да стане социално. И нищо, че сме още мънички за градина. Имаме приятелчета, събираме се, играем. И всъщност вече говори доста повече. Нищо, че нищо не каза сега. Вече говори повече. Работата ми е да бъда в помощ на деца, да бъда в помощ на майките, които посещават заведението. И в общи линии това е, знаете, може би, че това е по международен проект. Къща за деца, подпомагане на родители, това е идеята. Какво правите? Разбираме, че ще ги учите да плетат. В същото време учат се да готвят младите майки. Да, имаме, определили сме си ние наши дни, в които ден на готварство, ден на шиени, на плетени и плюс това сезона, нали, сега наближава, зимата, нали, ще ги упражняваме тези неща, ще ги практикуваме. Учат се и питки, вече питки правим, кекс много хубав правят, с моя помощ, разбира се, и това е. Целта на тази услуга е подкрепа и овластяване на родители, семейства и общности за намаляване случаите на неглижиране, недобра грижа и осигуряване на възможност за пълноценно ранно развитие на деца от малките населени места и от рискови общности. Проектът се финансира по програма Силата на семейството и общността на фондация Лале и фондация ОЛК. За целите на проекта са осигурени 67 000 лева за срок от 3 години.